Време! Диши още. Диши. Спокойно се, спокойно. Дишай. Дишай, къси захват. Късай, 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 късай. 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 Ти си, имаш хубав контрол. Добре. Добре. Внимай кимурата, внимай кимурата. Те си бях отгоре. Айде, Косио! Айде! Няма си ги взема малко хубаво се качи нагоре. Точно така. Дишай, Саша, дишай. Дишай. Дишай главата нищо. Затисни го с главата. Куки, точно така. Върти към мен. Айде, Сашо! Добре! Браво! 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 Спокойно, Саше! Не го пускай за Работи, диши! Като крещи ръката през пръста. Куките си! Под главата винаги една ръка, под главата. Изолирай. Късе! Давай. Тръгни с по-стип от етаза. Точно така. Айде, давай са. Точно така. Давай, Саше. Обръщай, айде. Стабилен. Айде, слизай. Добре, главата! Браво! Здесь! Браво! Браво е! Вижте, Саше, вижте. Бъркай става ръка. Бъркай! Още! Ставай! Няма страшно. Айде, каквото говорихме сега, давай. Добре, се говори. Търси. Специални. Изсопай, точно така. Давай. От брадата. Давай, Саша. Главата от долу кабинет, главата от долу. Точно така. Стиски се, изпълай! Разпълай електрочера! Изкарай лапата! Назад. Още лапата изкарай! Излез още назад. Още! Стискай! Давай, Саша, дишай! Минавай! Срамото забира. Аз съм ти да обра земята, Сашо. Излизай са. Извършвай с моя стъпка. Добре, Косе. Спокойно там, не бързай. А така, хубаво. Фащай. Към главата, тя се ръка, бърки!
главата. Добре, още. Закупи над ръката. Над ръката. Над ръката. Точно това е. Нищо. Контрол. Айде, може да го върни! Дишай, Сашо, дишай. Натиски с коляно. Главата тръгне към тебе, натиски с коляно. Изпълни 10 крак, да лежиш точно така. Голямо. Така, си малко. Диши работи. Дай краката, бе. Дишай, Саша, дишай. Точно така. Високо е, Саша. Контрол, куки. Не глава. Високо е, давай, високо е. Само спокойно. Дишай, Саша, имаш въздух, хайде. Ръчичката му гони. Дишай. Айде, стъгай на това. Не така, работи, ставай с дясна ръка, бъркай. Хващай. Ставай, внимавай краката. Дишай. Бъркай с дясна ръка. Кука, дишай, Сашо. Дишай. Точно така, бъркай. Това е. Добре. Бъркай с дясно и дишай. Ставай, Саше. Дишай, имаш ли въздух, дишай. Аре, бе! Работи! Гледа ти краката, внимавай. Така, опитвай. Внимавай на краката. Добре. Изнасяй газа. Бърки. Ти, Сашо! Балансиране. Точно, айде сега, главата хвърли дясно. Главата. Браво! Айка му. Бегай оттам! Саша, внимай, работи. Бъркай. Давай, Сашо, айде. Дишай. Дишай вече, давай. Ставай. Продължавай на лакета. Продължавай. Давай, Любо, на повечко. Дишай, Саше, дишай. Водиш. Давай, бъркай с тия ръце. Какво са си? Движиш там. Дишай. Аре, Саше. Дишай, не така. Дишай, Сашо. Контрол. Дишай, внимавай. Баланс. Дишай, Сашо. Ставай, така. Ай, ставай са. Дръж глава. Дишай, Сашо, дишай. Можеш. Добре, точно така. Работи. Работи, Сашо. Контрол краката. Майката са браво. Една минута, Сашо, водиш. Топ, тихо. Спокойно, без да бързаш, спокойно, дишаш, без да бързаш. Лаката не изкусаш. Твоята ръка отдолу, Сашо. Дишай, Сашо, дишай. Прибран. Дръж по лаката. Дръж спокойно, Сашо. Дишай си тъмзика. Давай, още 10 секунди играй. Ай, Косио! Дишай, Сашо. Дишай, Сашо. Давай!
Браво, браво.